Здравейте на всички приятели, близки и родини! Ние, Наско и Вонка, имаме честта и удоволствието да ви поканим на сватбеното тържество на нашите деца Мария и Митко. Тържеството ще се състои на 31 юли 2023 година от 18 часа в бални зали Тера. А за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Факултета. Също така, най-добрият курници в Европа Ангел Малаков. А този приказен миг ще запечата студио Близнаци, защото спомените при нас оживяват. Очакваме ви, заповядайте. Купона ще е на Макс.